Приятели, аз съм Райс, а вие сте с нашия BookTube канал Четат ли двама. Днес няма да има много предистория на това, за коя книга ще ви говоря, защото Орисници и фури на Лорен Гроф е една от книгите, които ме отвя като ураган и просто дори не знам какво ще ви кажа за нея, но тя е толкова епична, че трябва да ви говоря за нея. Просто трябва. Знам, че започнах малко емоционално, но това всъщност ревю ще бъде за Орисници и фури на Лорен Гроф, издателството за България Obsidian. Цената на книгата е 18 лева. Преди всичко искам да се извиня, не знам дали се вижда, но моето копие от книгата е в окаяно състояние, защото колко я хвана, надраска я, след това разля вода върху нея и като цяло самия факт, че книгата ми хареса толкова много, сякаш го подтикна да я разруши максимално много. Не искам да се лъжете от корицата, изключително обикновената корица. Това е една невероятна книга. Абсолютно, ако някой ме попита да му препоръчам книга за семейството, за отношенията между хората и като цяло книга, която ще те отнесе като бърз влак малка гара, бих казвала Орисници и фури на първо четене, без да се замислям. Като си помисля, осъзнавам, че последните една седмица някъде говоря на всичките ми приятели за това издание и тези от тях, които са я чели, ме подкрепят. В тази връзка само искам да кажа, че благодаря много на Деси Желева и на нейното ревю в Аз чета, защото по много дълга линия успях да достигна до мнението и за тази книга и ме плени. Между другото, това е книга на 2015 в Щатите и Барак Обама я е чел и е казал, че това е една от най-хубавите книги, която е чел и че за него това е книгата на годината. И след като я прочетох, знам, че аз и Барак Обама нямаме нищо общо, но определено ще подкрепя човека с всичките си възможни крайници, защото това е прекрасна книга. Всъщност, изданието ни разказва историята на Ланселот, Лото и Матилд, които се женят на така доста ранната възраст, 22 годишни са и двамата, и са женени 23 години. Сега, преди да продължа, искам само да ви кажа, че това е една от тези книги, които са те пленили, но ти не можеш да обясниш защо и с какво тази книга е толкова страхотна на другите, докато те сами не я прочетат. Историята е доста обикновена, като се прочете самото резюме. Говорим за двама влюбени, които се женят твърде млади, които извървяват своя житейски път заедно и разглеждаме реално историята на едно семейство, на едно средностатистическо американско семейство. Еми да, ама не е така и не знам, дори не знам откъде да започна. Орисници и фури е разделена на две части. Орисници и фури. Първата част разглежда житейския път на Лото, а втората фури, между другото много така хубаво е разделена, просто всяко едно нещо в тази книга е толкова хубаво. Фури съответно разказва историята на Матилд. Първата част върви линейно, абсолютно тези 23 години са подредени както трябва от самото раждане на Лото до краят вече, когато стават едни неща. А фури, типично за женската част на един брак и като цяло за женския мозък, фури е изключително разбъркана. Тя не върви времето, както в Орисници, там всичко е много разхвърляно, мислите са изключително хаотични и като цяло олицетворява, както казах преди малко, мозъкът на всяка една жена. Няма да ви говоря абсолютно нищо за съдържанието и смятам, че това ще излезе едно доста кратко видео, но искрено се надявам това да бъде едно от най-силните ми видеа и да ви накарам да отидете и да си купите тази книга, защото повярвайте ми, да четеш за едно нещо, мислейки си, че ще четеш за едно семейство, да се окаже, че ще четеш нещо коренно различно, е меко казано за това издание. Книгата е 430 страници и си казах, че много бързо ще я изгълтам, все пак не е нещо кой знае какво, два пръста, смисъл кога не съм прочела 400 страници за 2 дни, примерно, в най-лошия случай. Ами да, ама не, тази книга четох може би около една седмица, защото ми се налагаше през около 30 страници да спирам, за да си помисля, за да асимилирам какво съм прочела и да разбера логиката на героите. Лично според мен, такива хора не съществуват. Или ако съществуват, те са едно на милион, които надали биха се срещнали, а самия факт, че авторката е решила да срещне два такива образа, да ги събере и те да изживеят живота си заедно, е нещо, което аз и да го видя, няма да го повярвам. Когато четях частта за Лото, не го харесах. За мен той не беше мъж, персонаж, който аз лично бих харесала и бих се впечатлила от него. И през цялото време си казвах как нямам търпение да дойде времето с Матилд, малко да си поговоря с нея. Добре, стигнахме и до частта с Матилд и тогава осъзнах колко лесно и хубаво е било всичко при Лото.
Защото Матилд е един много сложен образ, изключително психологически натоварващ образ и аз не можех да повярвам повечето неща, които ги четях. Наистина. Краят, в случая, края на историята на Матилд ме разплака и то не от хубаво. Стоях, може би, около половин час. Наистина, искрено, сълзите ми вървяха, знаете, като по филмите, така като фонтанче. Плаках страшно много и осъзнах колко много имам нужда от, примерно, Греъм Нортън гледах след това, защото имах нужда да се посмея. Книгата наистина е много емоционална, много натоварваща, но в същото време не те оставя на мира, докато не я завършиш. Няма да ви кажа нищо повече, защото това не е историята на едно семейство. Това е историята на сблъсък на характери, изключително силни и толкова добре написана, че ще мина много време преди да ми излезе от главата и да остане просто смътен спомен като една от най-хубавите книги, които съм чела. Знам, че реално не ви разказах много за самото съдържание, но повярвайте ми, няма как да го направя, без да ви разваля удоволствието от четенето или без да се разпадна на хиляди парченца тук, защото ако ми се наложи още веднъж да се гмурна в този свят, мисля, че няма да издържа. Наистина, книгата е написана страхотно. Препоръчваме на всеки един от вас, особено на хора, които обичат да четат семейни истории, човешки взаимоотношения и като цяло всякакъв такъв сблъсък на силни характери, според мен би се насладил всеки един читател на това издание. Много, много, много се радвам, че по неведоми пътища тази книга попадна в ръцете ми и по никакъв начин не съжалявам, че я прочетох, точно обратното. Ще я препоръчам и ще говоря за нея още много дълго време. И така, приятели, това беше моето мнение за Орисници и фурии на Лоран Гроф. Издателството за България, както казах, е Obsidian, а цената е 18 лева. Благодаря ви много, че бяхте с мен и с нашия BookTube канал Четат ли двама. Аз съм Райс. Четете и вие, защото четем и ние. Чао!